Защото ние сме по-ефикасни. С тая скорост може да отработваме по-бързо нещата. Неща, които сме циклили преди с часове, сега се случват за минути. Ето, примерно аз вчера сутринта, мисля, че беше, трябваше да променя дизайна на едно обзавеждане. И аз, понеже бързах да излизам, още докато бях вкъщи, аз го направих. Тоест преработих някакви неща, защото трябваше да го изпрата и да тичам по задачи, докато в това време клиента мисли, той на обяд ми върна обратна връзка, пък аз през това време обиколих няколко обекта. Пример. Нали, и ако вървите посока мултитаскинг, така както съм аз, пример, това със сигурност ще ви е от голяма полза. Защото всичко, което на мене ми ускорява извършването на всички процеси, по които аз работя, всички хора по веригата ми работят, това е добре дошло за бизнеса. А, Клиента вижда нещата по-рано, реагира по-рано и към това нещо вие може да обогатите. Нали, в един момент към вашия проект не само някакви статични картинки, вие може да направите презентация, анимация, даже вече може и 360 градусова разходка. Това е пък най-новото, нали, което AI ни дава като инструментариум и всички тия похвати